Здравейте, казвам се Росен и съм тук да ви кажа някои неща за Protection паладините на Катаклизъм. Първо да започна с талантите. Това са моите таланти, които използвам. Прочел съм гайдове, помогнали са ми, други неща съм си ги направил сам. Глифовете, които използвам са тея. Сила в труфа за 10% повече за 10 експертиз. За демидж съм взел глифа в Judgment и Hammer of Righteous. Глифа в Holy Rod съм го взел, защото повечето мобове на Катаклизъм са елементали, драконите или иначе. Dazing Shield може да помогне в някои ситуации. И Consecration, който не ви е задължителен, но ако искате го вземете. Статуите, които трябва да се гледат на паладина са Mastery, Parry, Dodge и естествено Stamina, както при всеки танк. На първо място ви е Мастерито. Мастерито ви е най-важно поради това, че ви дава по-блок шанс, който като паладин ви е най-важното нещо. След това трябва да наблюдавате парито. Парито ви трябва да е на второ място по големина. След това доджа и накрая, ако можете да сложите стамена повече. Стамената аз съм я стаквал лично повече, защото обичам танка да има хелт. Което не е много правилно, но да. Сега. За Single Target DPS Rotation е просто така и за AOE демиджа. За Single Target просто използвате Crusader Strike. Фейстровате абсолютно всички останали. За AOE използвате Hammer of Righteous и фейстровате отново абсолютно останалите. Defensive скиловете, които има паладина са Divine Protection, Guardian of Ancient Kings, Argent Defender и Divine Guardian. Хубаво е да използвате Divine Protection на всеки един бос. Поради причината, че има 1 минута кулдаун и редюса демиджа с 20% за следващите 10 секунди. Това е просто магия, която няма кулдаун за мене. Докато погледна, вече се е реснал, затова е супер полезна да я пускате всеки път. За по-напечени ситуации използвате тези двете, в редове и в групи също пак използвате тази. Като танк не трябва само да удържате босове, мобове, трябва да помагате на групата си на реда. Затова когато видите, че хилъра има някакъв проблем или му е трудно, използвайте Holy Radiance. Или служете Divine Guardian, за да може да бъде по-спокойно всичко. Или ако хилъра ще ви го таргетна, че му вкара повече DPS, пуснете Hand of Sacrifice. Ако случайно боса трябва да се сайленсне или някой моб, използвайте Rebuke. Ако виждате, че DPS-ите са ви заспали или не се притеснявате да лайпнете или нещо такова, използвайте Rebuke за всеки случай. Разчитайте много на себе си, не е чак толкова много на останалите, защото не знаете с какви може да се паднете. Сега ще ви покажа няколко клипа през моя плейтайм, докато съм играл с гилда си. И надявам се информацията, която съм ви казал, да ви бъде полезна. И това е всичко. Приятно гледане!